Ти береш грозди, пиеш бира. Това на сметка на приятел. Баймито, здрасти. О, добър ден. Ти не си ли изкарал още риде? Не съм, не сега го карам, нали? Горе там правя банкета, ти не си изкарал. Не ти не изкарал на маза, бе. Не па, говаза, нали? Е, как е? На привършване ли кампанията? Как е? Предлагам да дадем думата на депутата на Лазарската бригада. Да, е, горе долу колко? Има ли 800 тона? Ами, на пчелни, не те ли колко е 20 тона?
Мината година е биле, но миналата година е кошт 1475 кг в декар. Тая година е 1800 кг в карата. Аз очаквам, че добива няма да бъде по-нисък от миналата година. Добива няма да бъде по-нисък от миналата година. Жо си дай! Тази година повече! Още нещо, поставили сме 1000 кг дрозди, да бъде изчленено от търската бригада, която трябва да се знам. Работниците слушат. Съветска съюз, живеят в България, хора от Плевен. От Плевен дошли на помощ. И на помощ. Те са хора от Любено, обаче настоящен живеят в Плевен. Да. Дядо Мраз? Подаръка от теб или от ТКС-то? От управителна съвет на ТКС-то? Как е? Лично от теб? От счетоводството? Дали, от ТКС-то значи. Merci.
Значи то подарък му е. Да, ръчно твое. Когато ме разделям тук с различни глави, стихията, такива традиционни компаници, това са, смятам, отражение на труда, който се ходи в всекия свет, хората в всекия свет през тази година. И действително и тази година не става просто само за тези процеси, които има допълнително, но не само оцените, а ние получихме в резултат на труда. Не само в този сон, а и количество на изпълнение на и на Чиница, и Чиник, и на Царевица, и на Бог. Всички бутилищи се оплатиха добре. И тъй има право от Свидо да направи така преди време на нова година стана колектива и да почерпи за този случай. И аз искам да използвам случая, да пожелая на всички ни по-благодатна годината и да не носи още по-големо щастие и да може по-големи добри. Тук трябва да здраве, да ни се чип за новата 1992 година. Но чето събрание, което пътува се проявя на всички години, това е ясно слабо. Кои са тия хора? Не ги познавам. Това са нашите най-добри хлебари. Майстора на хляба? Майстора на хляба ли? Майстора на хляба и жена. И тази баклава, която е направена от нейните ръце. Живе здраве. Живе здраве. Явна ли на ръчника? Мога да дава тоя осчетоводител, тоя мога да дава, то пари дава, то страшна работа. То химикали, то пари. Ама, то тъй може да се издигнеш като добър ръководител, като да дадеш пари на работниците. Какво показва? Показва, че психологическия климат е здрав, не е ръководство на за нас остана повече. Той си друг колектив. Той си друг колектив.